Ето 24-ти канал от Копалник. Сигнала е 99% на 98%. Ето, виждате го. Не мърда, на моменти удря 100%. Така, давай другите програми една след друга. Това всичко е 24-ти канал, 220 км от София. Телевизия Pink, пак е оттам. Давай следващата. Б92. Първа. Хепи. РТС-3. Ще го запишеш. Да, ето. Pink, РТС-1, РТС-3. Така. Да. Това е вече от Копалник. Ето ви, че ти ги прекарам всичко. Я съм от Копалник. Е, нали до сега беха от Копалник? Още програми от Копалник. Куршумлие, Телевизия Плюс, Телевизия Плюс, Санджак Телевизия и Ефемия. И сега това е Белами Телевизия. Белами Телевизия също. От Пирот. От Пирот само, че. На 25-ти канал. 25-ти канал. Ето, повишки лот. Ниво. Е слабо. Тук е малко по-слабо. 99 на малко се мини. Защото е по-близко тук. Да. Той ги приема по принцип по-далечните по-добре. Ето ти, Телевизия Пирот. Телевизия Пирот. Телевизия Бор. Телевизия Бор. Това е 25-ти канал. Телевизия Изток. Всичко това е 25-ти канал. Ето ти канал Пирот. Канал Пирот. Канал Пи. И Майданпек. И телевизия Майданпек. Едно. Тя няма информация, не са си платили. И след това минаваме сега за дърско.